страхува. Това пусто триградско ждрево. Смъртен съм. И на мен преброени са дните. Ще ме турите в ямата, но тя ще остане навън. Да живее все там, по скалите, това пусто триградско ждрево. Тишина да приспива и от нея река да изтича. Страннико, спри за миг в нейния каменен дом. Тя е много добра и живее сама саменичка в това пусто триградско ждрево. Браво! Написа го и не го прати един плик. От кой е това? Вижте там! Бате Райчо! Бате Райчо ли по... Не направи го слово. Отдолу. Бате Райчо, да. Дайте да бъдем. Ясно, когато се прави. Възможните може да се прави.